за Ная и надявам се да помните моето най-ново клипче за двете Пинки. Луи и Пинки. Надявам се да ви хареса и да ви зарадва. Със жалост не можем да се. Така че проблема е, че аз не мога да рисувам и се говорим с вас в утре. Точно тази, но хайде да отидем в това. Защото вече там е студено. Се не чувствате, но тук е лед. Светка ми лампата. И мога да махна отредното и да ви служа, не знам къде може. Айде да махна пердето и да ви служа и тук. И да ви служа даже и тук. И да махна пердето. Как да ви служа? Стойте. Подставката, която ви слагам и пе. Вот так. И в принцип, то вие сега виждате да ви аз да ви подрипкам. Но няма точно. Но да виждаш, да. Масата. Все, да. Да не стоите, защото масата, виждате ли ме? Как се дъвам? Как се държите ли ме? Горе-долу трябва да ви настроим. Защото ние ще правим клипче в моята вся. Както виждате, защо си ми правя клипче. Вот такава са идеална маничка. Стая. Това е само едно стено. Това е само една стена. Втората е някъде там. Там някъде. Защото е това цялото. Една стена. Гледайте, тук тя свършва вътре. Да вие виждате къде свършва. Чакай тук. Водата е водата. Това цялото. Как се ударих. Знаете ли, че той има и натам? Той има и натам, за да. Както виждате, там може да не. Ето се вижда. Пелона розовата е тази граница. Виждате, така. Е тази граница. Той може натам. Чак тогава ли го? По принцип, сега се държава. Напе не е легото. Мога да ви кажа сега. Такто. То се вижда леглото. Ето. То се вижда леглото. Значи там е шкафа. Да не ми попречи. За вас нов клипче. Матко, мой вечок. Мога да ви пускате за плясък. Как бъдна? Ладно. Само да ви кажа какво имам. Подождите. Ой. Ой. Да сметам. Да умря. Кстати, да ви покажа нещо. Аз имам ногти. Ето. Ногти. И заради вас сега отиваме да снимам как си слагам ногтите. Ще минем без ногтите. Но аз предишно клип. Так че не много съм за това така да внимаваме да не го видим. Да съм жив, аз да вас имам много. Не мога без вас. А баба кой се появи тук? Тук да нямаше малко. Ладно. Какво? Това да те го убива, бе. Да. Това е те убива. Тате. Кой това, бе? Мои неща. Так. Идеално. Ги видех. Е така е идеално. Тати. Казах ви, че съм жив. А ние хайде да продължаваме с клипчето. Аз ви обещах пред вас да си ногти, защото много трудно се слагат. Тати. Видите го какъв е шантарелник. Хайде.
Запукане няма нищо. Да, те го правиш. Да, те моля ти не ми се... Ми разваде влогът. Да, те ми разваде влогът. Не ми разваде влогът. Так, какви палчета? Блин, палчета само едно лъвчета. Големи палчета само едно лъвчета. О, палче. Принципно. Гледайте го как иска да го снимам. Гледайте го как иска да го снимам. Искаш? Искаш ли сега... Защо го казах? Ти ме нерви. Ома. Не! Гледайте го! Гледайте отивата, бе! Вие са на клипче може да видите какъв е нагъл то. Какъв е скъпеняч. Так, обуча. Jo, обуча. Тата. Не, бе! Гледайте го. Какъв да се махне от тук? Какъв се махне? Защо? Ще те издага с тия ногти. Ще те издага да се завлечаят. Ой. Ай, пусти ново клипче. Аз не гледам. Това не е хубаво. Ама аз правя клипче. Дайте! Ма това не е хубаво, мани го. Аз правя на клипче. Мани го, това не е хубаво. Мани го. Дайте. Мани Ще те покажа. Ще те покажа, ако не се го. спри. Махни го. Ще те покажа. Махни го. После, че си снимаш хубаво, ай. А това е идеално. Махни го. Спри се! Пречиш ме да си снимам клипчето. Махни се. Махни се. Махни се ти! Спри, спри се. Спри, просто спри. Со. Е така ще те държа да не се рипкаш. Това не се рипкаш. Ми да. Тате! Виждам те. Не ме виждаш. Виждам те. Тате! Спри се. Тате! Спри! Ето тук. Ще го убия! Стоп! Защо? Абе, тати! Ново клипче на това. Ама тата, остави ми клипчето! Махни го това. Не. Махни го, бе. Ако нещо не ми хареса, ще го изрежа, ама няма да го махна. Има и преза. Ти не можеш да режеш, Ще ти ме- не знаеш как. Ще видя. Ей, първите 5 пръста съм готови. Так, мисля. Едно. Вот.
на те ми падат. Затова ги махаме, но ви бях показала резултата, затова това е поне някакъв плюс. Момент. Тук е това. Ой. Намерих мястото и можем да продължим клипчето. Трябва да го затворя. Ето, случва, когато е страница, ако скачим. Това. Аз ще се го помня. Ладно, бай на всички!